участници в Делта Блуз Бар. И тази вечер един от много любимите ми поети, майстор на очакваната метафора, на каламбура и на какво ли още не. Ама вие ще го чуете. За мен е голямо удоволствие да обявя моя приятел Крис Енчев. Здравейте! Радвам се, че се събрахме и можем да споделяме думи и неща, които вие бихте желали. Надслова на тази вечерното четене е вътрешната страна на кожата. Прегръдката прави това, което думите крият в телата си. Ръждиви са звуците. 21 грама за поглъщане. Но дали все още помня, дърветата са чаши. Сред въпросите, чашите и бутилките не са жокер. Цветето в празна ваза остава бяло до край. Любовта ти прилича на домат, излетял към тремещо на средия слънце.
пръстите ми, пощенски гълъби, за Брайловото писмо на кожата ти. Докато пиша Морзов отговор, точки с тирета танцуват удивително. Ръцете ти нощем, криле на желанието. Денем, всяко твое перо, долетяло на бюрото ми, е повече от стих. Красива си, докато те гледам, на фона на остри като моливи покриви. От високо усмивката ти носи сияние и облаци. Ще ми помогнеш ли да стъпя в нея, а очите ти се светят като езера? Научи ме как да полетя, без да ме спре някой небесен молив, без да се развея като скъсано знаме. Тъпчете с лимони животът, докато станеш жълто резенче, до пръстен споразяващ механизъм или пластичен ексклузив от думи, труден за преглъщане. Адсе ипсум, изложи пепите си, отглежда птици. Изложи 12-пръстника, че стиска палците на 6 самодиви. Излъжи сърцето си, че камък му заснема живота. Излъжи смъртта с 21 грама уиски.
метаморфозите са непредвидими и понякога незначителни от гледна точка на височините, етажите и топчетата. Улавиците на сърцето не са дядовата ръкавичка, въпреки черните ръкавици. Метал чифт, цяла комуна единаци. Глутница, докарваща тахикардия, а понякога и други тежки род групи. Инсулт, инсомния, сърцата имат срок на годност, особено в рисунките на сок от вишни, върху бяла покривка, предназначена за прикритие на изрязано в дървото отдолу сърце с инициали. Остават 10 сантиметра. Ако пръста е податлива или иглата студена. Разликата от 10 сантиметра била идеална за партньорство, казват. Телата ни са облаци в течното стъкло на света. Дишаме през думите и изреченията, докато размазана от юмрук мушица не постави точка върху третото ни око.
животите ни супа с повишена степен на токсичност. Кожата ги усеща първа. Тя е границата, подвижния параван, зад който изяждаме с кричом останките от предишния ден. Докато вършим други неща, мимоходом. Ехо в дробовете. Ела да пием от разпенена на две опашка на русалка. Ножът отразява водата. Водата отрязва ципата. Дъхът е сферичен в едната посока. Лекотата му замъглява инвалидна количка на дъното. Пясъците са тънки, ледовете са подвижни, размяната на значение е повод за игра, за размяна на мнения или на животи. В най-дългата нощ сенките са издължени до краен предел. От протягане към най-късата клечка на лишен от свобода ден, без право на късен следобеден чай. Спирачен път на любовно колело чезне оградата на чужда сянка. Затъмнението е далечен плод на опити. Не съществува там. Стари зидове, сфинксове без кауза, ронят се от мъка по отсъстваща пропаст, в която да скочат. Меки са сърцата, твърди вените. Клетъчните мембрани си играят на слушалки, а музика има само отвъд хоризонта на очакване. Веднъж сънувах,
черен ангел с бели криле. Вероятно се е чудел преди да се научи да лети. Негови ли са крилете, мои ли са сънищата? На Лука де Вега, 2 стихотворения. Живея в малка мансарда, нарисувана с въглен върху портрета ти. Лесно да бъде срутена. Гумена главичка на молив би овластила последната дума между пръстите. Дали ще бъда попитан за последно желание, ако буквите се разбягат преди екзекуцията? Пиеса за банджо и цигулка. Изтегля път в полето и всички бележки под линия поемат сърцето на ритъм секция. Разливат локомотивен тромпет заради едно небрежно движение, без защитни средства, срещу заразния пулс на земята. Открих места в сърдечната си ложа и изкупих билетите за цял ред. Вие с запазените места, ако ви се дублират, не се карайте. Обичайте се заради мен. Седнете една в друга, а аз ще ви донеса чай и манеки с малко спечелено време за губене. Не обръщайте внимание на помпата за кръв. Сърцето е само стая, машинно отделение, шума му се свиква. Ако реша да се ударя в бирена капачка или да скоча в нищото от ръба на пепелник, бих искал да знаеш, бих искал, ако ти, ако аз, ако... Търся с широко отровени очи мътната страна на нулата. Две свещи, едната ще запаля без теб в някогашната ти килия. Ще оставя другата да мечтае сама за дом без врати, без прозорци и стени, докато не я чакаш в чужди пепелища някъде там. Вътрешната страна на кожата крие светулки и щурци след пожари,
Близкото е далечно, а далечното близко. С бързите влакове, дори при голямо закъснение, забавяме скоростта на дишане, за да не ни отнесе насрещен поглед. Накрая летим. Между етажите е като между празниците. Щракването на запалка напомня на пистолетен изстрел, на намигване или на нещо помежду им. Извадете. Извадете по един. Извадете по един празен лист. Ако нямате празен, може и есенен. Краен случай. Тревен. Не го пълнете. Отпишете се. Без подпис. И така, нека бъде светлина и да продължим на светло. Благодаря ви, че сте тук, че сме заедно, че можем да споделяме. Всичко останало е маловажно. Мисля, че можем да продължим да си говорим, споделяме стихове и с чаша бира. Аз благодаря на Delta Blues Bar за чудесното гостоприемство, за напитките, които също са чудесни, на Робърт Леви за инициативата Поети в кадър и неуморната му енергия да събира хора около себе си и да организира такива събития. Така че, Роби, ако искаш да кажеш ти сега нещо като организатор. На здраве. На здраве тогава и колкото повече вие, толкова по-добре звучи поезията.